Здравейте, приятели! Аз съм Таня Георгиева и съм щастлива, че мога да ви посрещна в минутите на седмичното телевизионно предаване «Фолклорна трапеза». Основната идея на предаването е да ви потопи в музикалните и кулинарните традиции на старите българи. В рамките на един час всяка седмица ние ви показваме все нови и нови открития от света на музикалния фолклор, бита и храненето на предците ни. Ето защо днес ще ви отведем в балканския град Елена, за да присъствате заедно с нас на празника Медена седянка по-еленски, който се проведе в края на юли от община Елена и пчеларско сдружение Пчела. Програмата включваше официално откриване, ритуал по освещаване на меда, демонстрации, дегустации и забавни състезания, научно-практически семинар, празничен базар и много богата музикална програма. Вижте! Има много възможности, много потенциал за развитие на нашия регион. На всички пчелари пожелавам ползотворна година, да са им здрави и работливи пчелите, те самите да са здрави и работливи, да успеят да реализират количествата, които са събрали техните неуморни труженици. На всички съграждани по-често да посягат към бурканчетата с черен мед, за да бъдем здрави, да бъдем щастливи, да ни е сладък живота, а на всички гости да опитват днес, да разказват като се приберат там, откъдето са дошли, и следващата година и последващата да идват отново на следващите издания на нашия празник, защото ние сме твърдо решени да продължим да го провеждаме извън за напред в годините. Още веднъж бъдете здрави, хубав, весел, шарен, пъстър празник и много, много, много настроение. Нека да се прекръстим и да кажем: благословен Бог нас всегда и ни присне во веки веков. Амин. Свети Боже, свети и крепки с Тебе смерти, помилуй нас. Свети Боже, свети и крепки с Тебе смерти, помилуй нас. Свети Боже, свети и крепки с Тебе смерти, помилуй нас. Слава на Отца и Сина и Святия Дух, сега ни присне во веки веков. Амин. Пресветая Троица, помилуй ни Господи, очисти греховете ни, владико прости беззаконията ни, свети посети цари немощите ни, заради Твоето име. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава на Отца и Сина и Святия Дух, сега ни присне во веки веков. Амин. Честит празник, честита Медена седянка по-еленски за пореден път. Разбрахме, че много изложители има отново, обаче да ни разкажете малко повече за мястото на туризма. Благодаря и добре дошли на нашия пореден празник Медена седянка по-еленски. Ами, кулинарният туризъм е част от това, което Елена може да предложи на своите гости, част от целия набор, който можем да представим заедно с природата, културно-историческото наследство. Кулинарните продукти допълват това, което гостите на град Елена могат да видят и да усетят и да опитат. Имаме доста продукти, с които можем да се похвалим. Разбира се, пчелния мед, споменавам го първи, защото днес е празника. А иначе, безспорно, най-известният продукт, това е еленския бут, който също има своя празник. Тази година ще бъде в края на месец октомври. Но към тях следва да добавим също така и млечните продукти, които се произвеждат тук в нашия град. Следва да споменем също така и винарната, която макар да не произвежда големи количества вино,
техните продукти са така ценени наистина от хората, които са познавачи. На много места се предлага също така домашна еленска сливова ракия, предлагат се различни сладка, манатарки, въобще. Много са продуктите, които туристите идват, опитват, имат желание да си закупят, да си отнесат, но трябва да се знае, че еленските продукти най-добре се консумират и най-добре си вървят в Елена. Димо Димов съм, пчелар и главен редактор на вестник Пчела и кошер. Също така член на Сдружението за биологично пчеларство, на управителния съвет. Общо взето от 10 на 15 години, даже малко повече вече станаха, 17 години във вихъра на събитията около пчеларството. Днес за поредна година се провежда този празник Пчелен мед. Какво отново и отново връща производителите тук? Значи нека да уточним четвърти път и името е Медена седянка по-еленски. По този начин този фестивал на меда се различава от останалите, макар и не само с името. Името е поучително, защото тези тлъки и седянки от едно време са стари обичаи в предбалканските райони и не съществуват само в Елена. Така че може да се претендира дори за защитено наименование на този форум. Сега, какво ново, не бих могъл да кажа, нещо особено ново няма. Стараем се паралелно с програмата на самото изложение да има богата музикална програма, съпътстваща част, свързана с дегустации, с демонстрации на разпечатването на меда, с един семинар, научно-практически семинар, в който нещо теоретично може да се научи и малко и практични неща за пчеларите, които желаят, ще го посетят след обедните най-горещите дни от деня, ще бъдат там. Част от семинара е темата за австралийския кошер и за цифровизацията в пчеларството. Дайте малко повече информация за това как се съвместява цифровизацията с отглеждането на пчели. Ами да тръгна от по-лесната тема за австралийския кошер, ако желаете. И тогава ще се върна отново на цифровизацията, която е нещо все още така в обозримото бъдеще за мен. И не само за мен, за повечето български пчелари. Сега за австралийския кошер от година и нещо се говори за тази новост. Има известни технически решения, които са уникални. И това го прави твърде интересен. По принцип, гледането на пчелите е както в стандартния кошер. И плодника, където се намира пчелното семейство, е същият, както в обикновените кошери. Има разлика в мястото, където се складира меда, стоковия мед, който се извлича. При стандартния начин знаем от питите, днес ще го видим тук на демонстрациите в Елена. А този кошер предлага една уникална конструкция, която всъщност предвижда, когато меда се събере от пчелите, и по желание на пчеларя, разбира се, да отвори с две метални ръчки питите, които са фабрично изготвени от специална пластмаса и нямат дъно, а точно там, където излизат килийките в дълбочина, има каналче, през което започва да тече меда и може да се отведе с тръбичка извън корпуса. И тази демонстрация я прави господин Лесев в Габрово. Той има два такива кошера. За съжаление, когато бяхме по време на празника на Свети Прокопи, нямаше достатъчно мед в магазините. Изобщо нямаше мед. И не можахме да видим как тече меда. Но цялата конструкция е добре позната. Ако той днеска успее да дойде, ще видим поне тази част, която е уникалната. Толкова за австралийския кошер. То е едно добро занимание, хоби за мен, нали? Много интересно техническо решение. Оттам нататък времето ще покаже дали ще навлезе масово в практиката или ще бъде по-скоро за любителски цели. Ами да, то е атракция. Това е както автоматичните перални в сравнение с обикновените перални от едно време, нали? Има технически решения, които облегчават труда. Значи, атрактивно е да гледаш меда как ти капе в буркана отвън. За цифровизация. Това е една тема, която очевидно ще дълбае в съзнанието на нашите пчелари, не само на пчеларите, но понеже темата днес е пчеларския фестивал, да говорим за пчеларство основно. Темата има много измерения и все още даже не е ясно колко измерения. Тук говорим за цифровизация в човешките отношения, в обществото, в социалната сфера и чисто технически. Значи това говорим за някакво облегчение, което евентуално ще бъде свързано с въвеждането на по-съвременни методи в пчеларството, нещо, което да е по-интересно. В тази връзка,
Аз считам, че и тази тема вече започнахме във вестник Пчела и Кошер. За мен е започната темата. Темата е важна, защото касае пчеларите и трябва да има някакъв източник, през който поне в пчеларско отношение новините да стигат до пчеларите. Смятаме, че вестник Пчела и Кошер може да бъде медиен партньор на темата за цифровизацията. По отношение на темата за цифровизацията. Едно от нещата, казах вече, че най-първото нещо, което се сещат всички, е техническите съоръжения, с които може да се работи. Вече имаме минимум два български екипа, които работят по така наречените смарт кошери, интелигентни кошери, които са смарт технологии в пчеларството, които означават събиране на данни за пчелното семейство, предаване на тия данни, следене на състоянията, роеви състояния, нападения, дори и за кражбите могат да бъдат използвани. Електрониката е доста бързо развиващ се отрасъл и тук не е сложно да се направят нещата. В практиката обаче е малко на трета степен по-сложно. И затова все още нямаме такива действащи масово подобни модули. Макар че модулите си работят, но в пчеларството, когато се влагат в самите кошери за пчелните семейства, е малко по-сложно. Трябва да се претендира за достоверност на данните и много други неща. Но ето една тема, която може да бъде вкарана вътре. Второто направление за цифровизацията, това е различни приложения, които да използват, пак за пчеларите говорим, които да използват техните мобилни телефони. Това вече го има при тази смарт технология. Можеш на мобилния си телефон, на смартфона, да следиш състоянието на пчелния кошер. Третата тема в тази връзка, която е, вече касае самия пчелар, това е контактуването с сродни души. Това може да става и във Фейсбук, но на смартфона могат да се разработят приложения, и днешната тема е точно такава, приложения, които да му помагат за икономическата обосновка, ефективността на пчелина, да му правят лесна и бърза връзката с производители на инвентар, на пчелни продукти и на ветеринарно-медицински препарати, всичко, което е свързано с пчеларите, и най-накрая да помагат, това е важното направление за третото, за което говоря, да се създават така наречените смарт-кооперативи, интелигентни, бързи, неформални кооперативи, т.е. за постигане на определена цел. Пчеларството това е, например, реализация на меда, реализация на воска, покупка на ветеринарно-медицински препарати на по-ниска цена. Това означава интелигентно коопериране с N на брой хора, различни. Може да бъде с още един, с трима, може да бъде с 33-ма. За постигане на определена цел. Примерно при реализацията това е много важно, защото и до момента реализацията на българския мед 90%, говорим за зад граница, нали? Даже 95% може и повече да е, върви само през определени фирми, което не е лошо по принцип, защото така се борят на пазара. За цените думата има пазар. Ако има по-голямо предлагане, знаете, цените падат. Ако няма предлагане, цените се дигат. Всичко това е... ние сме един много малък процент, не знам дали имаме 1% от световното производство на мед. Може би повече от 1, но не по-малко от 3 със сигурност. Което означава, че не можем да влияем на световните цени. А в целия свят има такъв проблем с качеството на меда, с конкурентността между отделните страни, така че нещата са твърде сложни. Не могат да се кажат с няколко думи. Аз пък въобще не бих могъл да ги коментирам, защото не съм специалист в тази част. Да ни обясните сега вътре в кошера какво се слага, свързано с тази цифровизация. Чипове ли, каква информация може да се извлича? Информацията, която се извлича, е благодарение на електрониката. Има датчици за тегло, което позволява да се следи ежедневния приток на мед, на нектар и прашец отвън и съответно консумацията. Нали? През нощта те пчелите консумират, намалява. Всичко това се следи с тензодатчици. Датчици за влажност, датчици за шум, защото семейството, което е притеснено, шуми по различен начин. Може да се следят броя на влизащи и излизащи пчели. Всичко това е. Сега боледуването чрез косвени показатели става. Единият вариант е шума, вторият вариант е влажността в гнездото на пчелите. Значи специалистите си знаят по-добре от нас тия неща. Само че трябва да бъдат много добри специалисти в пчеларството и съответно добри електрончици. Един от екипите, които работят по смарт технологиите, знам, че включва, те всички включват и пчелари, и електрончици, т.е. инженери обикновено. Поканен съм от господин Димо Димов, заместник-председател на Сдружението за биопчеларство в България. Тук ще имаме възможността да споделим нашия опит
тъй като в момента нашата документация се намира в Брюксел и очакваме решение на Европейска комисия относно регистрацията на Стандиски Манохмет като защитено наименование за произход. Сега, мога да говоря надълго на широко, но мога да кажа само няколко важни неща за Стандиски Манохмет. Той се отличава по цвят, вкус и аромат и висока електропроводимост. Всъщност целта е да се докаже, че този продукт е точно от Странджа. Минаха най-малко 10 години, откакто, така да се каже, пишехме историята. Този продукт е разпознаваем на пазара и известен е в България и в Европа. Има един показател, с който се измерва, или казва се електропроводимост, Странджийския манов мед в продуктовата спецификация ми го записали над 0,9 милисимес. Над 0,95 милисимес. Обикновено, нашия Странджийски манов мед е при всички случаи над единица. В определени години имаме манов мед, Странджийски манов мед с електропроводимост 1,40-1,50. Това е близо до световния рекорд, така да се каже. Сега, ние го регистрираме, нашето намерение е да го регистрираме като защитено наименование за произход. Това означава, че този мед е с ясен произход. И ще ви дам само един пример. Например, когато се вземе този Странджийски манов мед, примерно в Имбургано Штанда, трябва да се докаже дали от Странджа. И веднага давам следното обяснение. Например, наличието на полен от така наречената зеленика е доказателство за това, защото в България единствено само в Странджа има зеленика, т.е. полен, наличието на полен от това растение зеленика доказва, че този продукт. И не само това, разбира се, има много други такива растения, които полени от растения, които доказват, че произход е от Странджа. Електропроводимост, този показател зависи от наличието на органични киселини, белтъчини, но най-вече минерали. Колкото повече минерални вещества има в този мед, толкова електропроводимостта е по-висока. Затова за долен праг за манов мед се смята според световния стандарт над 0,8 милисимес. Тоест, точно това означава. Колкото милисимеси са по-високи, нали, толкова сме да е по-качествен и по-чист. С какво мановия мед е по-различен от другия и защо го препоръчвате вие? При всички случаи мановия мед се отличава по това, че съдържа повече минерали. Това се дължи на едни листни въшки, които се явяват продуцентите на маната. През 2004 до 2007 година в Странджа екип от Българската академия на науките от Института по гората кръстосахме Странджа на длъж и на шир и по безспорен начин научните работници установиха, че благодарение на тези листни въшки се получава тази мана. И защо точно Странджийския манов мед е най-известен в България и вече и в Европа? Основното е, че всичко се дължи на климатичните особености и природни дадености, въздух, почва и вода. Всъщност, ние така си го обясняваме в Странджа, влажният морски въздух, то е видимо при нас, и такива облачета, които се движат от морето към сушата. Благодарение на тази висока влажност се създава възможност тези листни въшки да се размножават много бързо, той по принцип е така, и по този начин има обилна мана. Сега, мановия мед е изключително полезен при заболявания на горните дихателни пътища. Той е основно противоанемично средство. Подпомага работа на сърдечно-съдовата система и подпомага работа също на черен дроб и дълак на кръвотворните органи. Това, което е интересно за нашия продукт, и сега стана ясно, че и в други кътчета на страната се произвежда манов мед. Трябва да бъдем точни, но най-качественият мед. И основните количества манов мед в България се произвеждат в Странджа планина. И това го доказват търговците. Винаги търговците първо идват да скупят Странджийския манов мед и тогава почват да търсят друг мед. Сега вече стана въпрос за нас, пчеларите, нали? Искам да се го кажа, че ние се надяваме тази година, до края или до година, до средата на годината, да успеем да регистрираме Странджийски манов мед като защитено наименование за произход, защото в това трудно време за пчеларите считаме, че единствена альтернатива за района за Странджа е точно този продукт. Това ще бъде продукт с много голямо търсене, той сега е така, с добавена стойност. При всички случаи Странджа ще се превърне в индустриална зона за производство на Странджийски манов мед. Вече имаме колеги дори от Монтана, дори от Сливен, вече където се заселват. Ще съживиме Странджа, хората от цял свят ще идват. Сега не е скромно, но трябва да ви кажа, че точно през 1967 година ми беше първото прикосновение, докосване до пчелите. Бил съм в 34-ти
клас тогава, отделение, нали? Тоест, тази година е юбилейна за мен. Прави 50 години, така, от първия ден от докосването ми с пчелите. И реално се занимавам самостоятелно от 73-та година. Имаме 700 пчелни семейства. При нас мога да кажа, че е типичен пример за семейен бизнес. Аз, жената и децата, разбирате, син и дъщеря на по 32 години, но за нас са деца, така да е. Отглеждаме 700 кошера, произвеждаме този санджески манов мед. Трябва да ви кажа, че тази година е изключително слаба. Санджеския манов мед почти липсва. Както се шегуваме ние, с мък, разбира се, изкарахме толкова смет, колкото да се намажем на една филия, образно казано. Но това е природата. Ние вече се готвим за до година, смисъл, почваме подготовката за заземяване на пчелните семейства. Ако се малко така, как да кажа, да отворя една скоба, има съм локалния шанс да участвам в Европейския парламент в Страсбург. Веднъж в Страсбург и три пъти в Европейския парламент в Брюксел по покана на еврокомисар, тогава евродепутат госпожа Мария Габриел. Това, което успяхме да направим за тези години, успяхме да си кажем болката, както се казва. Запознаваме европейските институции с големите проблеми в сектор пчеларство. И самите те представители на Европейската комисия подчертаха, че средствата, които са отпуснати в националната програма по пчеларство на страните членки на Европейския съюз, са недостатъчни и не могат да решат проблемите на пчеларството. Това е така. Надяваме се в следващия програмен период пчеларството да бъде включено като субсидиране, като подпомагане. Има много висока смъртност на пчелните семейства, включително и в България, включително в Европа и в цял свят, включително и в Странджа. Големият проблем в България е, че колегите не обявяват високата смъртност. Реално водят 1-2% смъртност тази година до 5%, т.е. по документи, нали, в Българската агенция по безопасност на храните такива резултати посочват. А реалната смъртност обаче е 30-40%, като на места стига до 70-80%. Наистина има голям проблем. И сега трябва да ви кажа, че наистина европейските институции също са разтревожени. И това е още нещо много важно според мен, което мога да кажа за сигурност. От 26 до 28 юни на последната конференция, която участваме в Брюксел, седмицата на пчелата, по безспорен начин се доказа, че има рязък спад на производството на пчелни продукти в Европа. И забележете, имаше една диаграма от 45 кг, 40, 30, 35, 20, 20, 18, като през следващата година се предполага производството да бъде 7-8 кг на пчелно семейство. Тоест, откъдето да се погледне, има големи проблеми в сектор пчеларство, не само в България, а в Европа и в целия свят. Това в резултат на екологичните промени ли са или? Това, което в Брюксел се разбра, че промените на климата не са в полза на пчелите. Това е доказано. Голям проблем е пръскането с тези пестициди, неокотиновидните пестициди, които нанасят изключително големи поражения. Високата смъртност също безспорно нанася големи поражения. Има различни заболявания, нови, имам преди години, може да са били, но сега вече има клинична, нали, картина. Говоря за нозема, апе, за нозема церана, за други такива, за воротозата, които нанасят изключително големи вреди на пчелите. В цял свят и особено в България сега в момента тези заболявания считаме, че около 20-30%, нали, са от това са причините. Но и в Брюксел стана въпрос, че има няколко процента, според мен около 10% неизвестни причини. Учените от цял свят, даже и Академията на щатите също се занимава, нали, те също признаха, че тези пестициди са вредни и опасни, и дори в щатите има намаляване и ограничаване на ползването на тези пестициди. Така че всичко зависи от хората. Сега всички вече се стреснаха и в Европа, защо има търсене, няма предлагане, и се стигна до там, че се купува мед основно от Китай. Но всички знаят в Европа, че китайски мед не е чак толкова качествен. Там всичко е индустрия.
ли се представили? Казваме се Велчо. Велчо, земеделски производител от град Елена сме. Семейството ми днеска сме направили сергия, която да удовлетворим гости на града, да опитат сладък балкански мед. Занимаваме се от 20-25 години с пчеларство. Почнали сме от 20 на кошера, наследих от дядо. И от тогава до сега имаме два пчели на... На единия пчели не стои, 20 другица малко повечко. Вадим по-малко билков мед, акациев мед. На то слънчоглед тук в нашия район нямаме, но имаме липа. Липа и по-малко мана, ако пусни, но не е редовна маната. Какво ви дава занимаването с пчеларство? Удоволствие, удоволствие, пчеларство е удоволствие, но напоследък пропаднаха цените на меда, падна и количество на мед, лоши годините и това е недостатъка. А по колко вадите мед? По колко? Тук по нашия район, ако извадим 15 кг от кошер, максимум 20 е добре. Но тая година е 10 кг. Вашето семейство като производител на мед, колко мед изяжда годишно? Абе, да ви кажа честно, аз съм забранил от дома да се иде мед. Защо? Абе, защото по-добре е да продам някой буркан мед и да вземем някой оле, пак и дък. Това беше кръга на майтапа. Здравейте, бихте ли се представили? Казвам се Антон Антонов от град Елена. Днес за поредна година сте тук на това изложение. С какъв мед се представяте? Ами вече за четвърта година участваме в празника Медена седянка, който се организира с помощта на община Елена и местното дружество Пчела град Елена и Сдружение биологично пчеларство с действие с вестник Пчела и кошер. Тая година се представяме предимно с акациев и липов мед. От колко години се занимавате с пчеларство? Вече 25 години минават с пчеларство. Запалима покойният ми Войчо. Започнах най-напред с 2-3 кошера и така полека-полека стигнаха около 50. Какво ви дава заниманието с пчеларството и какво ви отнема? Ами, дава ми така, въпреки професията, която упражнявам, едно спокойствие, така като се отиде на пчелина, просто се разтоварва човек, като отвори кошера, като види тия животинки и всичко натоварването през дена, който си го имал, всичко така някак си очумява. Майсторството е в любовта към пчелите. Трябва с много голямо внимание да се отнасяме към тях, защото те са и те си имат техен начин на живот. И има, то, те са много такива специфични неща, които постепенно с времето, с годините се учиш. Дори и колкото години да си пчеларство, все от някой по-възрастен или от по-млад, все ще се научава нещо ново. И важното е всичко да се спазва стъпаловидно. Кога се слагат основи, кога се слагат поилките за вода. Всичко е много специфично. Казвате, че Войчо ви е човека, който ви е учил. Важните уроци от него, които няма да забравите? Ами, примерно, кога трябва да се направят още с стартирането на сезона, кога трябва да се направят отводките, кога трябва да се подхранват семействата, за да бъдат готови за главната паша, кога се слагат лентичките за акара, кога има валеж, влажност, всичко е много специфично. Просто трябва да го упражнявате, да го видите на място. Освен меда, който представяте, тук има и други продукти, като пчелен восък, пчелно млечице. Малко повече за тях да ни разкажете за ползите. Просто като пчелари сме длъжни да уважим труда на пчелите и да използваме всичко каквото произведат. Значи като се почне от главно меда, восъка, прашец, пчелния клей и всеки един продукт си
предимно се използват едно за здраве, за имунната система, прашет, пчелния клей. А вече от восъка се правят разни такива, то не като декорации, като сувенири. Примерно свещи, разни такива, има формички от силикон, където се варят различни фигурки, се произвеждат от това. Колко мед трябва да изяжда дневно човек, за да е здрав? Еми поне една лъжичка мед на ден трябва да се изяжда. Като се сметне годината колко дена и вече там се прави сметката. Не трябва да се прекалява. Не трябва да се прекалява, да. И всичко е... Да, трябва много голяма любов и просто всеки човек трябва да се закупи, за да опита сладостта и еликсира на продукта. Кой е най-добрият мед? Еми, всеки клиент си има определение. Ето сега при нас на панера търсят акациев, търсят липов, търсят манов мед, докато мановия мед при нас много трудно са, рядко се появява. Предимно в град Елена и в района в Еленския Балкан е акациев и липов мед. Здравейте, бихте ли се представили? Казвам се Здравко Кръстев, град Елена съм. Бих искала да ни разкажете малко повече за това какво животно е пчелата. Значи пчелата е вид насекомо, живеят в пчелни колонии, като една пчелна колония се състои от една майка до 1000 търтия и пчели работнички, които могат да стигнат до развитие на сезона до около 100 000 в един кошер. Продължителността на живота при работничките варира лятно време от 35 до 40 дни, защото се изразходват. Зимните пчели изкарват 6-7 месеца, почват да се люпят от август до края на март-април се сменят, умират зимните пчели. Майката живее 2-3, може и до 4 години, но най-плодовите са първата и втората година. Затова е хубаво да се сменят до 2 години, да се махат. Пчелите ли си избират коя пчела да бъде майка или? Ами те пчелите сами си я създават. Когато сетят, че майката не е добра, залагат маточници. Маточници са едни и същи като за работничките, но там почват обилно да хранят, до 3000 пъти на ден хранят с пчелно млечице и оттам вече се развиват и стават за майки. За една година колко пчели се сменят в един кошер? За една година могат да се сменят може би около 3-4 поколения пчели. 3-4 поколения. Как се определят кои пчели да бъдат работнички и кои не? Те сами са. Майката снася работническо пило, работнически яйца и снася и търтеливи яйца. И те вече се развиват. Дали са за работнички или са за търти. Ви от колко време се занимавате с отглеждане на пчели? От 2001 година. С колко кошера започнахте и какво имате към момента? Значи започнал съм с 2 тръвни, сега имам около 220 пчелни кошера. Какво ви дава пчеларството? Еми на този етап се храним от него. Удоволствие. Кое е най-оптималното количество мед, което се вади от един кошер? Тук нашия район е слаб. Може би около 20 кг. Може да се извади на паша около 20 кг. Иначе около 10 кг. Района ни е слаб. И то доста слаб, но за това пък меда ни е много добър. И кой е най-добрият мед? Еми, моя.
Аз се казвам Иван Димитров Стефанов, родом от село Костел, махала Колари. А сега живея в град Елена и от време на време в къщата на Палици, която е гости за туризъм. Вие сте, кажи речи, дуаен на пчеларството, защото сте председател на пчеларското дружество. Може би да. Занимавам се 40 години в пчеларство и сега още ме държат като председател. Представихме нашия еленски мед в Европейския съюз. Много харесаха и добре го оцениха. И там с съдействието на госпожа Габриел предприехме сериозни програми за помощта на пчеларите. И очакваме бъдещи успехи и развитие в пчеларството и конкретно ни държим за Елена, защото тя фана самолета и дойде за честването на Еленското пчеларско дружество, което а сега сме вече регистрирано сдружение. И други неща, какво мога да ви кажа? Ами да ни разкажете, например, колко кошера в момента гледате? Моите кошери не са стационарно така 50-100 елите. Те се движат, защото имам много клиенти. Значи, от моите пчели съм създал 25 пчеларя. И затова варират от 100 до 80 и долу-горе тази бройка. На две места са. Едните са в района на Еленския, тук вилаята, да се каже. Другите са Костелския Балкан. Преди малко ни показахте тук прополиса, той има, направили сте го в формата на пуричка, да ни разкажете за неговите качества. Значи този прополис е тъй нареченият антибиотик природен. Значи няма нищо общо с оня. Той е само като име природен. Значи всъщност действието му е като оня, но не дава отражение отрицателно, както нали, сега се говори за другите антибиотици. В най-лошия случай трябва да го ползваш, но може да увредиш бъбреци, така черен дроб. А този го ползваш и ти създава един имунитет или укрепване на имунната система, най-добре казвам. По какво може да различим кой прополис какъв е? Сега ще ви кажа. Аз съм сложил тук един, точно въпросът е много хубав. Значи, преработения прополис или ако се загрява във вода, врява вода, за да изляза там, нали, да отстраниш разни такива парченца от дървесина, от студопори, дори и той, но той става вече чер. И ако това препоръчвам на клиенти, го намерят такъв тъмен, да не го купуват. Значи той е фалшив. А истинският този цвят е такъв. Ето, дори аптекарки идват при нас да търсят. И да не казвам защо. Как се използва прополиса? Прополиса се използва по няколко начина. Значи най-прилаганият начин е да се купи от аптеката етилов спирт, който е за вътрешно ползване, 95 градуса, не с ракия, както някой се опитва, защото ракията е слаба. Колкото да е 50 и колко градуса, не се излича това, което е ценното в прополиса. Значи прополиса трябва да седи в фризера, то той се влияе от температурата, за да може твърд и тогава да се настържи с търгалото и се слага вече. И трябва да е 30 грама, не малки парченца и с нож настърна. Трябва като пясък да стане. И след като се сложи в тушенци, трябва 5-6 дена да стои там и леко-леко през ден предлага да се разклаща, за да се извлекат всички полезни вещества, които съдържа той. И тогава вече се препоръчва за деца на 5 години 5-6 капчи. За 15-15 е това. Кът за нас вече големите хора, 25-30 капки, може да се сложи в малка търкияна чаша водичка. Ако зимата е, да е хладка това. Или в мляко, прясно мляко. Това, значи той усилва имунитета. Деца казва, може да замести тия инжекции, които така ги правят за есента, за гриповите и т.н. Само да от... елементарно, което и... А и такова малко парченце, колкото малки е нокът, ако имаш проблеми в устната кухина, значи, нали, знаеш, ухапване, зъба, това, ранички малки, значи, това го лекува. Един-два дена така се прехвърля се из достата, по един час. И вече другото, което е, че и хранопроводът е тук, дихателната система, много е полезно. И не ти дава отрицателно отношение към други неща. Ти знаеш за кого ползваш, да.
Какво си пожелавате в насока на медопроизводството? Пожелаваме се да продължи района ни да не се пръска с тия пестициди, отровни препарати, защото те унищожават пчелите. Ние, дето приказват, може би има вярно самолети и не знам какви, но това, което пръска тук големите блокови, защо говоря това? Значи имаме колега от Златарица, тази година понесе големи загуби. Та има репко и слънчолет. Тук при нас, както съм аз на 15 км от Балкана, няма това нещо. Защото когато първата работна ръка на пчелите бъде унищожена от това пръскане, докато се възстановят, той сезона минава. Няма да фани акация, след това пък идва липата. И тъй нататък, значи, трябва... Или най-важното е, ако се върши пръскане, да се съобщава на общините, общините да наинформират и два деда, вече ние ще вземем мерки, колко са успешни, вече от нас зависи. След разходката ни в град Елена, сега фолклорна трапеза продължава с рубриката «Етнонаходка». Днес в центъра на нашето внимание са певиците от групата за автентичен фолклор към Народно читалище Нов път 2011, село Добрич, община Хасково. Те, както и още много от самодейците на читалището, взеха участие в тази годишното 21-во издание на Старопланински събор Балкан Фолк и се представиха отлично. Чуйте как звучат автентичните песни от този край на България. Да знаеш, мамо, да знаеш, какво ми момча замина, какво
Представихте се отлично тук на сцената на Балкан Фолк и на Евро Фолк. В какво настроение сте в момента? Невероятна е еуфория, защото наистина всички бяхме, много се старахме, много работихме и мисля, че се представихме добре. Хайде сега да кажете с какво се представихте, какви формации, колко души идвате от Добрич, село Добрич? От село Добрич идваме 30 човека група, участници, не броим тези, които ни съпътстват като публика. Участвахме с формация група за автентичен фолклор, женска група, детска група за фолклор Добричанче, танцов клуб Настроение, двама индивидуални изпълнители и един дует. Какъв фолклор изпълняват тези състави? Женската група изпълнява предимно автентичен фолклор, песни от района на село Добрич и съседните села. Детската група изпълняват народни, детски народни песни, но се стараем да разнообразяваме за тях и с автентични песни, които успяваме от баби от селото. Записваме мелодийките, дори колегата, който се провождаше на кавал, двете изпълнения тази година, много ни помага, за да може да направи подходяща музика за тях. Какви други участия са имали тези състави? Ами всяка година участваме, много са наградите, които сме спечелили. Миналата година участвахме на Еврофолк в Китен. Въобще на този формат Еврофолк до сега сме участвали 4 или 5 пъти. На Старопланинския сме за първи път, на Международния също, световния който е. Иначе в региона участваме редовно. Много дори ни е натварена програмата и по някое време вече започват жените да протестират, дори че толкова много ги ангажираме. Какво е съхраняването на фолклора? Как го приемате вие лично за себе си? О, това е нещо много важно. Лично аз съм израснала в семейство, в което се пееха народни песни. Аз, между другото, съм от този край, родом съм от Долна Оряховица. Майка ми, нейната сестра, цялата фамилия, баща ми също много хубаво пеят. Баща ми беше един от най-добрите танцори в селото тогава, сега вече град. А за мен това е нещо изключително важно, защото ако ние не се съхраняваме сами фолклора и ако не се грижим за него, няма кой да го направи. Много лесно децата се поддават на външното влияние, много лесно се започват да се танцуват или запяват някакви песни, които нямат смисъл, дори не ги разбират, докато изправяме световни сцени, публиката на крака, за да аплодират българския фолклор. Е, какво повече от това, освен ние просто да направим каквото се не е нужно. Енкя вкъщи сидеша и си на Йорда. Разекрасен,
днес ще трябва да приключваме, приятели. Надявам се, че отново бяхме интересни и полезни за всички, които ценят българските кулинарни и музикални традиции. Разделяме се до след 7 дни. Довиждане и хубава седмица!